Сурова – обичаят, който обединява малки и големи във всяко пернишко село. Поред историка Симеон Милев, тя е по долината на река Светля. Простира се от село Лобош, като преминава през всички села по нейното течение – Ковачевци, Сиришник, Светля, Чепино, Еловдол, Долна Секирна, чак до Банище. Там е мястото, където сурвакарите са най-добрите посланици и разказвачи на този обичай. Предава се от поколение на поколение във всяко семейство. Срещнахме се с Росенев Статиев, който ще ни разкаже как протича обичаят в родното му село Чепино, община Ковачевци, област Перник. Той е един от многото в нашето семейство, който продължава да пази традицията жива. Суровата е обичай, един от древните обичаи, които са се запазили до днеска без никакво приначаване у времето. Защо 13 за 14? Защото това е стар стил в Новодолин. Затова, като ходим на Сурова и като ни отварят по къщите и викаме отвори бой Василе. Защото е Василов ден. Значи. Повечето от маските са правени от овчи кожи, защото се обработват най-лесно. Преди години хората са обработвали кожите с син камък и сол, защото са разполагали само с това. Мокрят кожата, опъват я по корубата, а след това захващат рогата с тел или пирони. Съвременните и автентичните маски, освен по изработването си, се отличават и по тежеста си. Днешните маски са по-леки. Благодарение на това, че се правят от много по-леки материали. Едно време маските са ги правили в коруби от върби, значи червена върба. И почваш от корубата, дървото се разцепва на две части, вади се отстрани кората и на другата. И почваш вече по кората да работиш. Рогата са си рога от животни, от кой какво има такова закача, останалото е кожата. Бойдисването на самите маски е ставало с боята, която са бойдисвали прежди. При ликовете конструкцията се прави от леска, защото тя е най-лека и здрава, а и лесно се работи с нея. Самата конструкция е обгърната с чаршаф, а върху него се създава изкуството на ликовете. През годините хората са лепели украсата на лика с борова смола. Шарката е такава, каквато майсторът прецени, че е достатъчно страшна. Изработени са от най-различни пера на животни, както и кожи. Към днешна дата изработката на маски и ликове от много различни материали е забранена. Затова и тяхното създаване става все по-трудно. По принцип, в Сурова, преди много време, участвали само мъже. Персонажите в една Сурова са болюваше и подболюваше. Значи винаги трябва да има водач, един който да го замества, кой си ръководи групата, той казва да спрат, той казва да тръгват. И, което е най-важното, всички, които са по групата, за тия 24 часа те са длъжни да го смеят. Така, младоженец и булка, задължително кум и кумица, свекър и свекърва. Това си е един вид една сватба. Кум, поп, мечка и мечкар. И останалото е звънчари. Винаги отпред се движи цивилният персонаж, а заедно с звънчарите. Самата Сурова, това е, тя се изразява не само от звънчарите. Във всяко село нещата протичат по различен начин и не се знае кое е най-автентичното. Всеки суровакар на 13 януари се подготвя предварително в къщи, където си обличат дрехите и слага огромните чанове, които носи на себе си. Събират се на площада на селото към 5:30-6 часа след обяд и чакат гостуващите им групи от съседни села. Задължително се пали огън, около който всички суровакари играят своето хоро. Когато посрещнат гости, или те самите са такива, групите правят суровакарска среща. Водещите ги болюбашии се поздравяват и казват своите пожелания на срещната група. Групата, която е домакин, посреща своите гости с питка и мед, а след това продължават с хоро около огъня. Подготовката за посрещането на суровакарите започвала още от сутринта. Жената ставала рано, за да може да умеси баница, с която да ги посрещне. Каквото има на масата, с това ги гощава, когато пристигнали у дома. По-богатите семейства се готвили и специални суфри. Задължително се влиза във всяка къща. Всяко семейство посреща по различен начин своите гости. Някои ги канят да седнат и да вечерят, други само на портата ги даряват. Но нека да чуем точно какво ще ни разкаже Роса. Следваш отчета къща, задължително влиза болюшията пръв, след него влиза невестата и младоженец. Болюшията целува ръка на чорбаджията на стопанино, пожелава му тази къща, берекет да има и след като вече му пожелае, пак му целува ръката, айде дружина сега дръннеме за здраве на домакините, дръннеме, даде си на невестата пари, накрая и попо мине здраве на ръси и горе-долу от това е цялата Сурова. Колкото и да се говори за обичаят Сурова, емоцията,
която изпитват всички участници, не може да се опише. Тя трябва да се почувства. Всеки, който иска да се докосне до тази магия, трябва да посети дори едно пернишко село в нощта на 13 януари. Там е истинската традиция. Тя е предадена от поколение на поколение, за да достигне до нас, а ние имаме честа да я предадем на следващите. Да я предадем с такава любов, с каквато е предадена и на нас.